Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Роман Карасев и днес аз намирам се в град Приморска, средно училище Николай Вапцаров, къде разполагат съвсем млад спортен клуб за свободна борьба. Спортен клуб Стефан Иванов. Той отзад мен. И сега аз искам да дойде, влизам там в зала и снимам репортаж. Взимам интервю с треньори и снимам как провежда тренировки с малки деца и с по-големи. Други ден аз още дойде на Държавна первенство по свободна борьба в град Бургас. Ну, а за сега заповядайте и давайте заедно да погледнем как да правят тренировките в тази клуб и как развиват свободна борьба в град Приморска и в цялата България. Здравствуйте, Антон Рапунало, тренер по борба в Приморска. Отворихме го миналата година. Мисля, че беше 25 април купа по борба. Така реших, това е моя кауза в живота. Това дет съм научил през годините да го преподам на по-малките и по-малките и по-големи, нали, деца да се развиват в спорта, борбата. Защото спорта, борба за мен е, съм готвен от 20 години, е начин на живота. Така съм го камя на сърцето и така съм решил да го преподавам на тако Приморско цяло. Това е мислител. Що Стефан Иванов? Клубът Стефан Иванов, защото той е моя идол в борбата. Той е от бургаската школа, три пъти европейски шампион и втори на световно, и световен шампион, даже не втори, но втори световен шампион. И така идох в борбата и затова съм кръстил клуба Стефан Иванов. Искам момчета да тренират, това ми е от каузата, както казах, в живота. Спорт е здраве, да ги спрем от улицата, нали, да са в залите. Това ми е идеята като цяло. Перспективи. Перспективите в живота на този клуб е на републиканско ниво. Дай Боже, на европейско световно, ако някой не се изяви от състезателите, да стигнем до там. Дай Боже, на Олимпиада. Като цяло. Трябва. И това. По-друго. Кой може да дойде да тренира тук? Може да дойдат всякакви. В смисъл, всички са добре дошли. От малки, от най-малките, от детската градина даже, до най-20 годишните, който има, нали, желание да се развива в този спорт. Всички могат да дойдат официално. А защо ти избира борбата за себе? Борбата за мен ли? Това е малко, историята ми е малко по-различна. Аз тръгнах в футбол да се занимавам така. Баща ми е борец, беше борец, нали? И така, първите години той исках футбол да се занимава в спортното училище. Обаче, викаше, пробваш първо борба, после ще прехвърляме в спорта в футбол. Обаче ми хареса. Просто борбата е такъв спорт, че заразява. Заразителен спорт. Учите на дисциплина, учите на всички качества, на физическа качества, психически ставаш по-издържлив. Абсолютно всичко, като цяло, което трябва и в живота, защото цял живот, живота е борба, като цяло. И това е. И не се претвалих в футбол и продължих борбата. И така 20 години се разбивам тази насока. Какво пожелавате на борците в България? Борците в България пожелавам успех сега на Олимпиадата, да имаме олимпийски медалисти, дай Боже и олимпийски шампиони. Какво мога да пожелая? Просто най-доброто да дадем от себе си. От себе си.
те навътре. Няма направих. Идеята е сега да го научите, сега да правите. Сега се случат нещата, защото сте по-подвижни и по-леки. Като станете по-големи, станете по-дървени, като ти правите правилно упражнението и нищо няма да мога да направите. Всяко неправилно изпълнение на упражнението води до контузия. Да, най-вече. Трябва да е правилно изпълнение. И после казва, типо има боли, старши има боли. Ще боли, защото ти правиш правилна разгрявка. Ще оговори всеки ден това, докато не съм учите да... Дай, Саше, противоположната ръка. Така, попри с тая. А, така, виж, хвани го ръчете. Хвани го. А, тези ръчете. Ай, сега, пускай го тук. Надолу. Прете. Разтягане, усетиш разтягане и тук, и в гърба, и тук трябва да се научи разтягане. Виж ли знам шко? Знам шко, ако не мога. А, тъй, крачете. Ай, сега, я. Сай, главно. Правилно. Давай,